След промените в Конституцията вече са готови измененията в съдебния закон. Предвидено е Висшият адвокатски съвет и юридическите факултети да могат да номинират кандидати за членове на Висшия съдебен съвет и на Висшия прокурорски съвет от парламентарната квота. Нека да видим обобщението по темата от Стоян Нешев и влизаме в разговор тук в студиото. Промените, с които парламентът ще излъчва 6 души в прокурорския съвет, а прокурорите и следователите само 3, от съсловната организация ги определят като политически контрол. Трябваше да има баланс между професионалната квота и между парламентарната квота, защото само така може да бъде осигурена автономна прокуратура, която в същото време и да е прозрачна и отчетна. Експерти обаче виждат баланс, че през парламента номинации за съдебния и прокурорския съвет могат да правят от Висшия адвокатски съвет и юридическите факултети. В тази квота има абсолютна забрана да бъдат избирани прокурори и следователи. Тоест можем да се надяваме, че другите юридически професии ще бъдат така проактивни, че да гарантират възможност добри и безпристрастни юристи, без политически обвързаности, да бъдат номинирани в тази процедура. Според прокурорите, политическото мнозинство в бъдещия прокурорски съвет ще се окаже решаващо при избора на главен прокурор. И следващия главен прокурор ще бъде избран косвено от парламента и от тук нататък за автономност на прокуратурата много трудно ще може да се говори. Можем да кажем, че редовите прокурори частично ги отвързахме от доминиращата власт на главния прокурор. Страхувам се да не ги привържем обаче към политическата власт, която да бъде над тях. Урязани са и правомощията на главния прокурор. Той вече няма да осъществява надзор над всички прокурори. Днес от Правосъдното министерство не коментираха промените. За новините на Нова, Стоян Нешев. Да, очакваме, между другото, тепърва коментари от Правосъдното министерство. Отправили сме покана и към правосъдният министър Атанас Славов, макар и в оставка, защото то след вчера, нали, не е ясно кой ще поеме кораба, но тепърва ще коментираме този въпрос. А сега се захващаме с всичко това, което е на масата по време на общественото обсъждане, което стартира преди ден. Иван Брегов, правен експерт в Института за пазарна икономика. Господин Брегов, здравейте. Привет. Видяхме ви във видеото, но сега ще имате възможността в повече конкретика. Да вярваме, че като в гръцките народни приказки от ден на ден ще заживяваме по-добре. Да. И Людмил Рангелов, адвокат Людмил Рангелов. Здравейте, адвокат Рангелов. Радвам се да ви видя отново в нашата студио. Аз също. Здравейте. Сега, господа, може би ми се иска на мен лично да влезем в контекста на този политически контрол. Ще го има ли или няма да го има, в зависимост от вашите тези. Именно в контекста на това, което разбрахме, че се е случвало и в момента се разследва и от парламента, макар и не разследващ орган, с влиянието на търговия с власт. Нищо не се разследва, да ви кажа. Аз мисля, че но ако темата ще е Марто Нотариус, само мога да вмъкна една дума. И за него можем да една дума поговорим, бих вмъкнал. Но в петък публикувахме от ИПИ една статия, че от 2015 година Софийската градска прокуратура не е проверявана от инспектората към Висшия съдебен съвет. До този момент няма професионален отклик, който да попита госпожа Точкова. Народното събрание може да я извика по реда на член 84.17 от Конституцията и да я изслуша. Не е поканена. 8 години, защо не е проверявала инспектората? Всички останали софийски съдилища и прокуратури, включително военните, които са най-малко интересни, са проверявани, обаче някак си Софийската градска прокуратура е убегнала от текущ и извънреден контрол от страна на инспектората. Това само по себе си е доста интересно. Ако се върнем все пак на съдоустройствения закон, който е безспорно важен, да, в прокурорската колегия преимуществено ще бъдат излъчвани лица от Народното събрание. От 10 членове 6 ще бъдат Народното събрание. Но все пак е дадена една добра възможност да бъде направена проверка какви са тези юристи, имат ли политически обвързаности, какво професионално минало имат, защото в самия закон е предвидена номинационна комисия, а в тази номинационна комисия ще има представители така на държавните институции, на Върховния касационен съд, на Върховния административен съд, а самото номиниране ще става по една доста усложнена, но все пак вярна процедура. Юридическите факултети, топ 3 на юридическите факултети, Висшия адвокатски съвет и юридическите лица с нестопанска цел в обществена полза, които се занимават с устройство на съдебната власт, ще могат да предлагат
кандидатури, които ако бъдат припознати от народните представители, т.е. инициативата стои в депутатите, да бъдат предлагани за гласуване. Така че това е една усложнена процедура с един доста сериозен филтър, бих казал. Още повече, че тази номинационна комисия ще пише доклада за качествата на лицата. До сега го пишеха депутатите и той просто съдържаше така... А тази номинационна комисия, членовете, кои ще бъдат в нея? Ами, представители на омбудсмана, представители на Върховния касационен съд, представители на Върховния административен съд мисля, че на юридическите факултети. Заложено е на законово ниво. Процедурата е доста близка до един от текстовете на антикорупционния закон. И мисля, че сама по себе си е нещо ново, интересно и по-добро от досега съществуващо. Кога всъщност напише този доклад номинационната комисия? След като номинациите вече са излъчени, а гласуването е проведено или преди гласуването? Преди гласуването. Това е много ключов момент. Значи, тази номинационна комисия има няколко ключови решения. Първото е условията дали кандидатите отговарят, допустимостта им, дали отговарят на обективните критерии. Комисията проверява и казва отговарят. Изслушва, пише доклад и казва как са се представили те, включително с концепциите, които развиват и въпросите, които им се задават, и след това предоставя доклада на Народното събрание, което трябва да проведе избор. Защо задавам такава въпросите? Интензивно по отношение на номинационна комисия, пък критерии и така нататък. Много скоро имахме една дискусия, обществена дискусия по повод политическата парламентарната квота за конституционните съдии. Разразиха се какви ли не полемики към единия кандидат, към другия кандидат. В крайна сметка, каквито и полемики да имаше, каквито и дискусии да бяха, хората си се назначиха и си влязоха в конституционния съд. Не казвам дали това е правилно или не, изобщо не правя внушение в тази посока, но е факт, че имаше дискусия. Въпросът е така разписан, този закон като промени на този закон, ще елиминират ли подобна обществена дискусия и по-скоро тя да я има обществената дискусия, защото е ползотворна и плодотворна, обаче резултата ще бъде ли потенциално, евентуално променен, ако нещо там не е както трябва? Сега този проект за закон за съдебната власт създава повече възможности за подобна дискусия, за подобно обсъждане, защото номинационната комисия внася своите резултати, своите заключения в съответно в постоянна комисия към Народното събрание, която пък от своя страна прави преценка. В крайна сметка, каквото и да направи номинационната комисия, каквито дискусии да има, в крайна сметка депутатите от Народното събрание взимат решението кои лица именно да бъдат избрани в... Тоест депутатите като мнозинство могат да кажат, ми аз не съм съгласна като народен представител с този доклад, не са съгласни няма моите спор, колеги, ние сме мнозинство, и... забравяме доклада, паркираме го в страни така и си гласуваме номинацията. Така е в парламентарните републики, е така, каквито и предходни филтри да има и така нататък, в крайна сметка те решават кои ще бъдат членовете на съответно на висшите, на висшите съвети от парламентарната квота, но филтрите, които преди това създава този пак закон, дават възможност да се изберат по-добре от преди. По-почтени, по-почтени, по-качествени и надявам се преди всичко по-независими членове на висшите органи. А може ли се подобри този механизъм? Да стане още по-добър? Ще се съглася с адвокат Рангел. Да. Вижте, в закона са заложени добри процедурни основания. Отделно от това на конституционно ниво е забранено бивши прокурори и следователи да постъпват в прокурорската колегия, защото така се преодолява зависимостта им от главния прокурор. Така че процедурни гаранции имаме и материално-правни гаранции имаме, така че мисля, че тази процедура ще е по-добра. А и въвличането все пак на адвокатурата. Нека да не забравяме, че дълги години гражданския сектор и една съсловна организация бутаха така наречените съдоустройствени въпроси или клиширано съдебна реформа. Време адвокатурата да заеме своята част от процеса. Сега и се гарантира тази възможност. Да видим дали ще бъде проактивна. Вярвам, че ще бъде. Сега... За съжаление, това според мен е така пропуск, че в тази номинационна комисия отсъства представител на Висшия адвокатски съвет. Но пък ще може все пак да излъчва юристи, да които да все пак да са проверили издръжливостта на едно цяло правно съсловие, което не е малко според мен. По отношение на фигурата на главния прокурор,
в действителност ли се ограничава до такава степен правомощията, че той да бъде в рамките на един административен ръководител? И ви задавам въпрос, защото четох такива коментари и ги четох в посока на това, че и това е една крайност, до която не би следвало да се стига. А друг е въпрос на база на това, което сега по отношение, чуваме като твърдения и данни, дали, дали има друг избор. По правомощията на главния прокурор, аз наистина бях притеснен от разбирането, което се прокарваше около промените в Конституцията. Създаваше се впечатлението, че главният прокурор се превръща в една лидер, началник на една капсулирана върховна прокуратура от 70-80 човека и извън това не може да прави нищо повече. С това, което е направено сега с разпоредбите на закона за съдебната власт, вече го ситуира като действително един работещ орган. Да, ограничени са правомощията, но не е лишен от възможността, например, да участва в контрол по организацията, по ръководството. Има. Това са много важни, много важни неща. Тази теза по-скоро не е резонна. Да, да. Ще се съглася отново с адвокат Рангелов. По-скоро са развити така разпоредбите, че да не се изгуби едно от важните правомощия на прокуратурата. Не всеки прокурор да е пират на собствен кораб в българската прокуратура, а се запази едно важно правомощие, което в Конституцията някак си не беше доуредено, да следи за точното и еднакво прилагане на закона от всички иерархично прокуратури, без да има възможност да отменя актовете по същество на доустоящите прокурори. Така че, мисля, че това е разрешение, което е положително, което доразвива конституционната уредба и не омаловажава юридическото познание и работата, за която трябва да следи Върховната прокуратура и главния прокурор в частност. Така че част от правомощията му са, и то важни, са ограничени, но пък тези, които са съществени и по същество остават, надзора е паднал, методическото ръководство става след като бъдат предложени правила от общото събрание на Върховната прокуратура. Така че ролята му е снишена до това, което трябва да бъде по същество. И защо всъщност изговорихме всички тези неща? За да стигнем до онзи глобален, абсолютно буквален въпрос, който си задават вероятно много хора в България. Всички тези промени, от промените в Конституцията, заради които сега се налагат и тези промени в Закона за съдебната власт, това синхронизиране, ще доведат ли до елиминиране на опасенията за политическо влияние и превръщането на правораздавателната ни система в бухалка от един конкретен срещу друг конкретен човек? Вижте, аз така, ще изпреваря. Нормативен наивизъм би било да си мислим, че с приемането на един закон ще изчистим всичко до тук. Още повече, че системата в последните десетина години се напълни с милиционери, тъмничари, хора, които така са от подножието на юридическото образование и познание, доста компрометирани са самите конкурси. В тази връзка е важно да отбележим две или три важни неща. Абсолютна регулярност на конкурсите, не когато Висшия съдебен съвет прецени да обявява ежегодност на конкурсите, по-добри атестации, на старите основания, но по-добри уредена процедура, смесени състави, пред които ще се разглеждат актовете на Висшия съдебен съвет. Монопола на 6-то отделение на Върховния административен съд може би ще падне и състав от 3 съдии от Върховния касационен съд и 2 от Върховния административен съд ще гледа вече обжалването на конкурсите и актовете на Висшия съдебен съвет, което само по себе си е изключително важна, така, важно нововъведение, разширяване на тази компетентност и това ще е тест според мен и за сглобката. Ако това мине, окей, ако не мине, имаме проблем. И ограничаване на командироването, което водеше до тук до едно послушание в системата, защото като те командироват в по-висша инстанция с по-висока заплата, ти ставаш някак услужлив, ако тази командировка могат да ти я прекратят по всяко едно време. Добре, финални думи по този въпрос за преустановяване на сега, такива опасения. Политиците, разбира се, са изключително ревниви да притежават тази възможност за влияние и трудно така това отдалечаване от влиянието на политиката върху съдебната система ще бъде елиминирано, но
законът, който се, проектът на закон, който сега се предлага, най-малкото ги отдалечава от тази възможност и ги затруднява да я реализират. Тоест, добър път към отстраняване на политическите влияния върху съдебната система. Разбира се, в край на краищата всеки закон се реализира чрез хората. Да, да видим как ще премине гласуването. Да. Може да има допълнителни промени между първо и второ четене в пленарната зала, освен всичко. След това да берем плодовете и да видим какви плодове ще това, берем. Освен това, може да има и някакви ревизии в самия този закон, които да произлезат от решение на Конституционния съд по, между другото, чакаме Конституционния по исканията съд за да противоконституционност. Да. Жалбата на президента. Точно за противоконституционност. Така, за орган като общо събрание на Висшия прокурорски, Висшия съдебен съвет, за създаването на Висш прокурорски съвет и така. Има доста, доста теми, по които са внесени искания. Тези дни чакаме днес или нещо такова ми се върти като информация? Ами то е образувано, мисля, че така, че дело номер едно от 2024 година, но произнасянето кога ще бъде, не знаем още. Да. Само да кажем, че депутатите могат да развалят тези иначе добре представени и изработени текстове до тук. Да се надяваме да не го направят. Всичко може да очакваме. Т.е. да, благодарим ви много, господа, че бяхте наши гости. А сега, уважаеми зрители, една реклама и директно ще се приземим в кулоарите на парламента, откъдето ще започнат и политическите ни разговори. Ивайло Вълчев от Има такъв народ и Владислав Панев от Продължаваме промяната, Демократична България. Останете с нас.